Здравейте! Казвам се Обена Симеонова и съм психолог и бахов терапевт. Днес ще ви запозная с магията на цветята. Вярвате ли, че съществуват вълшебни капки, които ще ви помогнат да се справите с стреса, страховете си и всичко, което ви тревожи? Цветотерапията е позната у нас и като бахова терапия. Това е естествена, уникална лечебна система, разработена от доктор Едуард Бах, английски лекар и хомеопат. Днес тя е широко разпространена в цял свят, защото е лесна, достъпна и без странични ефекти. Доктор Бах осъзнава, че негативните емоции като гняв, омраза, страх, несигурност и други са дълбоката причина за заболяванията на човека. Той открива 38 лечебни растения, които целят постигане на душевна хармония. Методът на доктор Бах е признат от Световната здравна организация, която отчита факта, че цветята влияят положително на човешката психика и тяло. Всъщност, цветята и растенията са използвани за лечение от хилядолетия. Този дар от майката природа е открит още от древните общества, които умеели да лекуват чрез целителната сила на растенията. Точно този опит използва и доктор Бах в своята работа. От малък той изпитвал огромна любов към природата. Често прекарвал времето си, разхождайки се в гората, щастлив сред своите приятели, цветята, дърветата и птиците. Той бил изключително състрадателно дете и често си представял как лечебна енергия тече през пръстите му, за да изцелява всичко, до което се докосне. Мечтаял си да открие система, която да лекува всички видове заболявания. Той смятал, че лек за всички болести трябва да се търси в природата, защото така както Бог ни е дал плодовете и зърното, така Той е пръснал и стотици билки по полето, за да се лекуваме. Заради любовта си към хората, доктор Бах завършва медицина и става лекар. Наричат го вторият Ханеман. За тези, които не знаят, доктор Ханеман е бащата на хомеопатията. По време на лекарската си практика, доктор Бах започна да наблюдава своите пациенти и открил, че едни и същи хора като темперамент и начин на мислене боледуват от едни и същи заболявания. Един тип хора, например, страдат от болки в ставите, други пък имат проблеми с сърцето, трети имат мигрена. Така той класифицира 38 типа мислене, които след това намират цветни лекове. Разказва се, че Едуард Бах имал силна интуиция, с помощта на която откривал лечебните растения. Той имал способността, докосвайки се до дадено цвете, да усеща вибрациите и да знае за какви физически и психически състояния то ще може да помогне. Имал и специален ритуал за събиране на цветовете. Ставал сутрин рано, изкъпвал се, обличал чисти бели дрехи, медитирал и чак след това пристъпвал към направата на есенциите. Избирал най-хубавите цветове от дадено растение. Внимателно откъсвал само цветчетата, като поставил между пръстите си листа, за да не предава собствената си енергия на цветовете, и ги поставил в стъклена купа, напълнена с чиста, бистра вода от планинския поток. След това оставил цветовете на слънце, за да отдадат силата си на водата. Така, към тази лековита магическа вода той добавил малко алкохол, за да може да се запечата духа на цветето във водата. Есенцията вече е готова. Имаме 38 вида есенции, които отговарят на 38 типа човешки модели. Витлемската звезда, например, се дава, когато човек има преживян силен стрес, шок. Хората, които имат нужда от нея, казват: откакто това се случи, аз не съм същият. Травмата не е преработена и продължава да живее в енергийната система, която предизвиква ред симптоми. Доктор Бах нарича Витлемската звезда утешител на душата. С помощта на есенцията човек възвръща своята вътрешна сила и възстановява енергийната си система. Скалната роза пък се използва за панически атаки. Нарича се цветето на освобождението. Дава се при всякакви състояния на силна паника. Тя обхваща човека, правейки го неспособен да мисли и действа адекватно.
Това може да е съпроводено с сърцебиене, треперене, обилно потене и напрежение в слънчевия сплит. С помощта на есенцията, човек се чувства отново спокоен и уравновесен. Лиственицата пък е цветето на самочувствието. Тя ни помага да осъзнаем силните си качества, да придобием самочувствие и вяра в себе си. Идеята на доктор Бах, че здравият ум е гаранция за здраво тяло, изпреварва своето време. Едва в наши дни медици и психолози започват да откриват и да изследват тясната връзка между психиката и физическото тяло. Много хора вече са се убедили, че положителните мисли и доброто психическо състояние водят до здраве и жизненост. И обратно, негативните чувства и емоции водят до дисбаланс в организма. Човекът е една динамична и променяща се система, която непрекъснато се стреми към равновесие. Когато това равновесие липсва, се проявяват различни симптоми и се стига до болест. И както казва Едуард Бах, можем да определим състоянието на нашето здраве чрез радостта, която изпитваме. Ако сме щастливи, значи следваме точно указанията на нашата душа. И после допълва: болестта не е наказание или жестокост, а просто средство, което душата ни използва, за да ни насочи към грешките, които сме направили, и да ни върне към истината и светлината. Ето защо е необходимо да наблюдаваме себе си и при необходимост да възвърнем мира и спокойствието в душите си. Всеки един от нас е творец на собственото си здраве и така както сам създава болестта си, така може да се превърне в лечител на самия себе си. Когато си даваме сметка, че истинската причина на болестта се намира в нашата личност и е под наш контрол, можем да живеем без страх и притеснение, знайки, че средствата за излекуване се намират в самите нас. Едуард Бах.